Добър ден и добро дошли в Гран При България, актуалните теми и коментари от Формула 1. В деня на квалификацията за голямата награда на Китай. Наистина една много интересна квалификация, като имаш така леки проблеми с дъжд и също така един много странен случай с запалването на трева до пистата. Започнем с този кратък пожар. Има две теории какво всъщност се е случило и защо се е създал този пожар. Първото, което FIA могат да изяснят, е, че искрата е дошла от кола, която минава близо до мястото, на което се запали пожара. Както знаем, когато колите минават, се стърже пода, който е максимално близо до земята, за да могат каналите на вентури, които се намират под колите, да създадат достатъчно сили на притискане. Тъй от това стъргане на колите се създават искри, които, разбира се, могат да разразят пожар. Но има всъщност две теории защо тревата така се запали. От една страна е, тъй като явно където е построена пистата, преди построяването на пистата е било блато и оттам евентуално е възможно около земята да има остатъци от метан. Другото обяснение за тази случка е преди уикенда да е било пръскано с тор и това всъщност да са остатъци от тор и по този начин също да има газове в този регион и с тази искра от преминаваща кола да са се запалили практически остатъци от тор, които явно също са лесно възпоменими. Просто изсъхнала трева няма как да е причината за този пожар, тъй като се вижда, че в региона тревата наистина е доста зелена, както и знаем, че още през цялата седмица е валяло в Шанхай. Ако изключим, разбира се, това е една наистина много интересна квалификация, като на първо място завърши Ландо Норис, на второ Луис Хамилтън, а на трето място Фернандо Алонсо. Red Bull-ите и Фераритата имаха доста големи проблеми, като Макс Верстапен от всички бих казал, че имаше най-големи проблеми, както и Джордж Ръсъл, който с студени гуми в Q2, т.е. не успя да излезне от Q2. Ферарите също наистина много слабо се представиха под очакванията. Иначе особено в последната част от квалификацията в Q3, когато имаше дъжд, така силите на колите бяха неутрализирани и успяхме да видим по-обективно силите на пилотите и кой как се оправя в ситуация, в която наистина имаш сравнително малко сцепление и много малко време да се напаснеш на пистата. И наистина, когато има дъжд, силата на колата и баланса на силите между отборите не играе такава роля, а по-скоро наистина играят инстинктите на пилотите и кой наистина може в кратко време да е доста бърз. Лош късмет по принцип за Макс Верстапен и за другия Red Bull на Серхио Перес, макар че той в рамките на сесията на няколко пъти направи най-добро време и мисля, че от тая гледна точка сигурно можеше със сигурност да има шанс за полпозицията, но от моя гледна точка това е доста хубаво, тъй като съм неутрален фен на Формула 1 за сега. И това би направило състезанието доста по-интересно, отколкото ако Макс Верстапен или Серхио Перес бяха почнали от началото. Ако няма, в крайна сметка, ако погледнем нещата от песимистична гледна точка, в крайна сметка ще имаме едно настигане от страна на Red Bull-ите на другите пилоти и ще има доста изпреварвания, а пък ако вали, като нищо може и някой друг да успее да спечели състезанието за голямата награда на Китай. Благодаря за гледането, насладете се на утрешния спринтов ден с спринтовата квалификация и спринтовото състезание и след това неделното състезание.